Вече почти навсякъде могат да се намерят електронни цигари. Те са практични, удобни, на цени от 10 до 150 лева. След забраната за пушене на обществени места, вносът на електронни цигари се е увеличил с от 20 до 50%. Председателят на Асоциацията на собствениците на аптеки Николай Костов казва, че в момента регулацията върху качеството на електронните цигари се извършва само от Комисията за защита на потребителите. И толкова е подаден сигнал за лошо качество на продукта. Накратко, те се третират като изделия от общ характер, които не влияят на здравето. Това обаче съвсем не значи, че са безвредни. Това е една дискусия, която тече дори не само в Европейския съюз, а в цял свят, защото електронните цигари са сравнително нов продукт. Те са на по-малко от 15 години. И повечето нормативни актове изобщо не ги предвиждат. Вносителите на електронни цигари пък гарантираха, че за всяка една пратка Комисията за защита на потребителите прави подробен анализ на стоката, още преди да излезе на пазара. Това, което изискват като документация, те всички необходими сертификати, за да влезат тук. В тези сертификати влизат и сертификат за здравна безопасност, и сертификат за техническа безопасност. Електронните цигари в Европа се внасят главно от Китай. Фирмите, които внасят такива изделия в България, нарастват все повече. Затова и регулаторните мерки, които трябва да предприемат институциите, са крайно наложителни.